Superman. Precisa brincar, se organizar, tudo. Здравейте от новия ми влог. Тръгнали сме на път. Ще ви малко по-късно да ви разкажа. Здравейте, намираме се в Македония. Клетката ни от тераса. И сега ще покажа. Врата. Тук си имаме гардеробче. Тук си имаме кафе. Тук има някакви шкафове с някакви неща, не знам са какви неща. Празни шкафчета. Хладилниче. Тук имам кафенце. Това е първото легло. Това е второто легло. И това е третото легло. Тук вече сме си разпределили багажа. Тук има един прозорец. Към какво е гледката. Аз съм се облекла. Супер е. И тераската е супер, така че се включвам пък. Аз съм с банята, не съм показала. Отзад. Това е ваната. Така да, тук трябва да стъпнеш и да се качиш и да се къпеш по този начин. И това трябва да си сами, най-вероятно. Мивка, огледало. Ето ме и мен. Цялата ми прелест. Шкаф. Тук има някакви неща. Аз трябва да си наведа после неща. Туалетна. И клетката там не знам каква е. Врата. Включвам се от следващия. Не се събота. Ние събота пристъпнахме, така че в момента е вечер. Нашите все още са в ресторанта. Аз ще се почувам. Гледам тук някакъв сериал. Тук ни е тераската, обаче реших аз да затъмня по къс ръкав съм. И леко ми е хладно. Климатика е там. Да. И така. Чакам на... Не заспивам да имам ключ в вратата. Други варианти да имам. Заспивам. Те си намерят друг стан.
да ги оставят заключено, но което не е много окей. Да ги оставям така. Базикам се просто на етап. Как се остава родителите отвън. Иначе някои хора вече си са по стаите. Ние с моите родители сме си други хора. Комовете на моите родители ще седят в брачното ми сладичцата, но стигна до границата, за съжаление, брачето ми, че не го допуснаха, защото личната карта му изтекла. И така. Се надявам всичко това ще направим една разходка пак на Македония. И така. Мисля, че ще включа май утре сутрин от кафенце или след басейн. Айде. Така. Сто и седма стая. 107, 207. Така. Да се оставя тук. Събрах чашата да кача. Да. Гледката. Доста добре. Това е много добре. От тук май се слиза също надолу, мисля. А тук има пак стълби. А това е. От другата, от тази страна има стълби, а от нашата страна да няма стълби. Апартамент. О, вижте какво се гледа от нашата страна. Нямаме ние нинче стълби. Май, сте добре. Ето кои лебедите. Таки лебедите. Айде. Христос възкресе на всички, бъдете живи, здрави, благословени. Бъдете хора. Най-важното. Да после. Се видим малко по-късно в моят влог, защото отивам долу. Да закусих. После ще ви обяснявам какво закусих, какво направих. Ще видим после, след малко да решаваме в сауната. А не, в джакузито. Айде. Така, тук сме се стрелякова.
Я да видим. Влизаме сега. Това направих. Това е отключено. На вратата, иначе тук има дупки за качване на дрехи, но ние не го използваме. Тук има други врати, може би за нататък, за другия етаж. Какво правят другите? Гаражът ми е момичета. Тук има масочка. Гледката е. Не мога да готвя. Видим като Мартина легна да леже и... Това е зоро, ще се замириш. Аз се опитам и се върна, но съм го такова. Така как говоря. Здравейте! Най-после в България след 2 дена, които бяхме в Македония. Македония много ми хареса, самото преживяване с ни беше добре. Бяхме с компания, скарахме се добре. Вчера дето малко така поскучах, миналия ден пътуването и така общо сето. Сега ще се преоблека и после ще разтоварвам куфара. Имам да ви показвам някакви работи, но ще ви ги покажа малко по-късно в този влог, разбира се. След това най-вероятно ще прекратя този влог, за да мога да се оправя, да го монтирам и да го монтирам. Добро утро от следващия ден, не си работен ден. Искам да ви покажа какви чорапки на Nike съм си взела. Пише на тях Nike. Те са доста готинки. Ето ги. Белички, такива и такива. Защо? Мисля си, че бяха 4 или 3. Тези са много готини. Сега ще обуя. Ето тези беличките на Nike. А тези ще си ги прибера тук. Ще използвам тези. След малко ще ви покажа моят аутфит за работа. Май не помня дали ви показвах новия си брутален екип.
Емблемата е бруталка. В момента съм с чорапките на Nike. Панталончето е кют. Маратончиците са бели и Nike-овете са бели чорапи. Топка ма. Топ. Топа ма тук. Фрец. Ето, ако не покажа Фрец, няма да съм аз. Между другото, искам само да ви покажа косата ми. Ето, видя се. Докъде в момента да се види повече. Да. И този влог стана малко по-дългичък, но да, реших малко така да го направя. Между другото се снимам на огледалото в асансьора. Вие най-вероятно посещате. Няма какво да ви казвам. Но съм бруталка. Аз мога да ви кажа, че съм в момента съм топ мацка. С това готвим киче. И много ме харесаха днес. Айде, ще ви.